единственото място, където продавачките не искат да ти набият най-скъпия парфюм, ами дадоха за 60 лева дубайски парфюм, това е в Амирас. При невероятния Юзджан. А къде се намира? Невероятният магазин, точно на улицата на цветята. Не забравяйте да дойдете да купите подаръци. Който и парфюм да вземете, всеки наистина е много готен човек, кефа им са, не са ръса, за да мирише хубаво на хората. Ръса са, защото ми е кеф на душичка. Извънредна информация само сега. Тук има и парфюми от 30 лева. Няма да показвам кои са. Ето, веднага може да дойдете да купите. Ето 39,30. Заповядайте бързо.